Ти не си ли го събрал? Още може. Скача. Че го искаш така да прави? Абе аз говоря за размери, бе. Ей, бре. Той нищо не е, бе. Я така малко по-към тебе. Така усмихни му се маничко. Ако съм на тебе. С две хори. Немай коя лапаш. Люк викам на лапа черната пора. Вече тя така много далеко. Поне отвори устата, колкото за снимка. Да, бе, сега, да, бе, сега. Провокирата. Колко си пил? Провокира. Чай, че ми седи на устата. Дито, ако ма снима, ми седи на устата. Точно! Не го стискай сега така. Той се стои, че каза да излезе. Къде да знам, аз стои ти как излезеш, защото ще ма радостите. Спряли е он на фанат. Няма Оттръгна. екстра, не бой се. Няма екстра. Е, малко е. Апдейт им. Малък е, да, тъй като гледам. Не е ли? На картинката е по-голям. Тя кичеката му голяма. Кичеката трябва да е голяма. Не, нищо. Ако заспамила. Ще го дам назаем, не е страшно. Те са глади дет мацакат. Снимай! Снимай! Така се разхожда. Кючек играй. 6 метра. Са! Трябва утре ще ти я кача, повярвай. Уфейсо ли? Уфейсо! Естествено. Люх ще гледам. Само ще блокира моите неща да не гледа. Люх, обади ми се. Удри! И как го фаща смела, ама. Примери го, че да са чува. Викаш! У Франция си оди. Викаш, че е така. Аз не Как викам такъв материал е направено, какво е, що е, износване такива неща. Той е на тапта. Аз се секс пуша, че е запалена сега. Има други неща да пари. Клиторикс. Айде, че трябва да спиш. А, той е като... Не пише вагино рикс, а клиторикс.